Ето имаме една топла турбинка. Е от тази лагуна. Да покажем в какво състояние пристига. Я раздвижи перката. Тая перка ходи навсякъде, само не се движи както трябва. На всички други посоки. О, още се върти се. Те много бързи тя Рена. Ето и отзад. Интересно как не е успяла да се счупи. Има ли живот с това турбо? Как мислите? Рециклаж с ново. Перки спотрошени, задрала. Не е счупана, бе, чудесна е. Чудесна е. Тук единия зъб е щупила, иначе. Половината са изпълнещървени. Не стигайте до тук. Старата и новата, която ще сложим на Реното. И много е важно, ела да покажем как се монтира турбото. Турбото се монтира с пълен комплект чисто нови гарнитурки, чисто нови опръстени и чисто нови крепежни елементи. Гайки, шпилки и така. Няма компромис. Как изглежда новата перка. Перфектна, балансирана.